Като се почисти карбураторчето, се слага тук обратно. Плъзга се обратно. Свързват се, тая кука е тук. Се навира. Да си му улечи. Влези и тая нежната телчица и тя се вкарва и тук. Тя е много тъничка направо. Тук се вкарва. Така. И се плъзга назад. Маркучето за горивото съм го запушил с това. Това на крайник, защото друго с какво няма. Сега ще го свържа. Това маркуче защо с нищо не се държеше. Толкова е паянтово горкото. Не знам къде отива, какво прави. Но гледай го. Той е направо. Тук нищо не се държи. Това е така. Надясно отваря смукача. Наляво го затваря. Значи надясно е с смукач.